студиото вече е председателят на Демократична България. Танасов Танасов, здравейте господина Танасов. Добър ден на зрителите на БТВ. Днес Мевере обяви, че има акция свързана с купуването на гласове. Акцентира върху две неща. А, водът в северо-западна България и а, в Кюстендил. А, как се купуват гласове, когато има машинно гласуване според вас? Как се случват тези неща? Раздават се едни пари предварително на на определен контингент от хора, с обещанието те да гласуват за тези, които са ги дали. А, трябва да разчитаме на служебното правителство наистина да пресече тези риги за купуване на гласове. Това е една дългодишна практика, която изкривява вод. А, от една страна, въвеждането само на машинно гласуване дава някакви гаранции да не се фалшифицират резултатите, но... Макар, че ГЕРБ непрекъснато казват, че се страхуват от машинното гласуване, от манипулации в машините, от страх на хората. Вижте, ГЕРБ много неща ще казват от тук нататък, защото, знаете ли, някак си, макар и бавно и до някъде мъчително, но Борисов се отива от политиката. И това се вижда и по поведението му. Пускача като баскетболна топка някъде там и страната. Сърди се за управление неща, защото вижда, че губи обществено доверие. Той го загуби това обществено доверие и е ясно. Тоест, нямат ли основания да се страхуват хората от герб? от манипулации. А другите хора, що не се страхуват? Защо само тези от ГЕРБ се страхуват? От манипулации. Иначе, или когато те организираха изборите и имаше 600 000 невалидни бюлетини, бяха редовни изборите. Сега няма да има толкова невалидни бюлетини. А така, но за купуването на гласове, вижте, всяка една областна дирекция на МВР и районните управления по места знаят кои са купувачите. Просто. Ама като на, ги знаят, напред... защо не ги хващат? Ми, защото на предни избори имах, имаш върху тях чудър. И в това отношение аз мятам, че има малко хаотични действия от страна на, на Вътрешно министерство. На някои места уволниха или смениха шефовете на, на дирекции и на районни управления, на други места обаче не ги смениха. И някак си прави впечатление, че точно там, където ДПС купуват гласове, това не се случва. Казвам го абсолютно директно а, пред аудиторията на, на вашата телевизия, многобройната аудитория, така че това прави впечатление. Тоест а, там, където ДПС има електорат. Там, където ДПС има купувачи, не смениха началниците на редните управления на МВР, макар, че има още една седмица и малко отгоре до, а, до изборния ден. Знаете ли, бях провокиран обаче от вашия преден разговор тук да кажа едно изречение. А, много е, е странно тази, тази разправия след този доклад а, на, на Центъра за обществено здраве. Искам един факт само да кажа. За времето на управлението на Борисов, за неговите три мандата, има 10 министри на здравеопазването, които са работили. Давате ли си сметка за каква устойчива политика може да се говори при това, така да го речем, текучество? Докато един да стане министр и нещо иска да направи и това приключва. А, значи, здравеопазването е много сериозен проблем на управлението на българска държава. Това е очевидно за, за всички. Много сериозни реформи са необходими. А през тези години на управлението на Борисов беше тежко неглижиран този сектор. Това е истината. Добре, а според вас ще бъдат ли честни изборите? Нека да завършим с тази тема, с оглед на това, е, което Не, е не може да очакваме да бъдат абсолютно честни, при условие, че купувачите, пак казвам, са се развъртели. Някъде са се свили там, където има промени в силите за сигурност. Ама сега, много ми е любопитно, сега как точно те ще си ам, докарат резултата при условие, че не могат да се снимат бюлетините, при условие, че как точно с машината... Дайте ми сега 50 лева, как ще ви докажа? Аз ще съм го да, за вас. разбира се, а, има риск. Никак, нали? И, има риск за купувачите, но а, хората от бившата власт разполагат с достатъчно пари <към> за да инвестират пък какво се случи. И го правят. И го правят. Това, а, за това казвам, че а, а, трябва, особено последната седмица, според мен, да има много енергични действия от а, страна на правителството, защото основната задача на служебното правителство е да осигури честни избори. Освен всичко друго, което прави. Добре, а реформа трябва ли да има в правосъдието и в системата за сигурност, а те като казват, че там е разковничето на е, е, липсата на корупция, намаляването на корупция? И проче, просто това Въпрос... е един от пътищата за по-справедлив начин на живеене. Въпросът ви е риторичен. Откакто сме създали нашето Обединение Демократична България, основен приоритет наш е радикална съдебна реформа. Ние прокламираме това. В миналия парламент, този краткотраен, в който присъствахме, внесохме законопроект за изменение на Конституцията. Имаме готови законопроекти за изменение на Закон за съдебната власт и така нататък. Ние сме готови и ще търсиме не само обществена, а и парламентарна подкрепа за това да бъдат направени тези реформи. Защото а, крайна сметка корупцията, която доведе до това положение нали, Борисов да се отиде от властта, той се отиде заради корупцията, е в резултат на това, че нямаше противодействие срещу нея. Защото службите за сигурност бяха приспани, а прокуратурата действаше избирателно. И това нещо всички го знаят. Аз не казвам, че тези, които бяха удрени от правителството, от прокуратурата са праведни. Не знам, защото не познавам доказателства. Но със сигурност знам, че имаше твърде много субекти близки до властта, на които ним се случи нищо. Т.е. закона не беше прилаган еднакво спрямо всички и това е голям дефект. Между другото, на вечерято сме на парламентарни избори. И аз често си позволявам да казвам това и това е един от приоритетите на нашата Обединена демократична България. Ние се борим за възстановяване на парламентарната република, както е записано в член първи, на Конституцията. България. So, република... Кой е суспендирал парламентарната република? Правителството на Борисов. Имахме 10 години. А, нали, как, как да се изразя, правителствена република а, у нас. И ще ви дам пример. А, и ние ще работим в тази насока в следващия парламент. Най-важният закон, който парламента приема ежегодно, това е закон за държавния бюджет. Защото през него се финансират всички дейности по управлението на, на страната. Вие да сте чували последните години, господин Борисов, да се явява в парламента да дава обяснение как се изразходват финансовите средства на държавата. Той, между другото, последните две години изобщо не се явяваше на парламентарен контрол и това беше забелязано. От всички пазеха го. Но изключително важно е парламента да възстанови своята роля на орган, който упражнява контрол върху изпълнителната власт. И на първо място как се управляват общите ни пари. Когато е прият един закон за бюджета, след това трябва да има постоянен контрол и през парламентарните комисии, не само бюджетната. Във всяка една от другите парламентарни комисии трябва да има контрол как се разходват финансовите средства на държавата. А не да се раздават през прозореца на, на джипката. Много сериозен и важен въпрос е този. И пак казвам, демократична България ще работиме много сериозно за това парламентарния контрол. Не само в Петък, там дето се явяват министрите, а през комисиите. За това а, дали, във всяка една сфера на управлението. За да може не само да се върне престижа на парламента, а за, за да може да има а, нали, някакъв вид респект на изпълнителната власт от тези, които са ги избрали. Законът Магницки как ще се отрази според вас а, на вод на 11 юли? Вижте. А, а как... с... хората какво разбраха според вас? А, хората... Какво ми казват избирателите? Хората разбраха, че пак американците ни казаха къде са ни дефектите. За съжаление. Но има нещо важно тук, което аз бих искал да споделя. Българския народ казва, не е виновен този, който е дезелника, а този, който му го дава. Така че Бошков, Певски, ама кой е позволил, ако те са вършили всичко това, което е описано, кой е позволил това да се случва? Това е дефект на властта. И тук, а, нали... А, кое е било името и нали, спекулация. Кой е бил корумпиран, да, е ли? И, и който? Всяки такива неща. И тези, които упражняваха властта, защото нито опозицията, пък още по-малко извън парламентарната опозиция, може да злоупотребява с финансовите средства на държавата. Тези, които упражняваха властта. Тоест, това е една специфична снимка от страна на наш стратегически партньор на това, което българите знаехме от години. И не случайно се стигна до там, че на предния вод на 4 април, на практика. А ГЕРБ, управляващите до тогава получиха едва една пета от гласовете на всички гласуващи. Сега въпросът с избирателната активност е много сериозен. Mm -hmm. а, макар че аз имам малко по-алтернативно отношение, но няма към избирателната, който пък иска отива, и гласува, който не иска. А, е. Не гласува. Не може да не караш хората да гласуват на сила, и от това да правим генерални изводи, но все пак. Какво е значението на избирателната активност за резултатите на партиите? Раз... Чувам различни версии. По-висока избирателна активност, повече партии, но по ниска а по-големите партии ще влязат в парламент. Спекулира се, разбира се, с едното и с, с другото. По-важно е след изборите в парламента да има условия за създаване на реформаторско мнозинство, което да излъчи правителство. А, правителство, ко... сме, да. ко... а да. правителство, което да извърши необходимите реформи. Защото виждате сега това служебно правителство за краткия период от време на неговото съществуване, какви кирливи ризи извади. А знаете ли колко има още да се вадят такива? Всичко това показва, че има нужда от радикална реформа на управлението на страната. Знаете ли, а... аз в 89-та година бях на 30. А... И сега като наблюдавам процесите в страната, имам чувство, че изпращаме... От... Поредният А, и, и народът е озрял за това и иска радикална промяна в начина по който се управлява страната. И ние ще работиме за това да се случи. Как може да се случи това? Връщане на парламентаризма, казвате? С... И какво още? С воля в висшия орган на държавна власт да бъдат прилагани законите еднакво спрямо всички и да бъдат извършени много сериозни промени в законодателството. Например, закон... Например, закона за публичните финанси трябва да, да бъде преработен така, че изпълнителната власт да се отчита пред законодателната за начин по който управлява парите, защото сега не го прави. Благодаря ви за този да, разговор. Благодаря. благодаря и на вас, че отново избрахте лице в лице. Спокойна вечер и до утре.